Всички градове имат едно такова място. Старо, забравено, където никой не иска да стъпи след залез слънце. Край Пловдив, това място е един стар железопътен тунел. Построен преди повече от 100 години, от 90-те години той не се използва. Линията е закрита, но релсите още стоят, ръждясали, наполовина скрити и вбурени. В селата наоколо хората му казват просто жената от тунела. И не защото е красив или известен, а защото всички, които са виждали жената, вече не говорят за това. Някои казват, че я чували, други, че са я снимали, но записите изчезвали сами. Преди няколко години студенти от Пловдив, момче на име Алекс, тръгнал с колело от село Катуница към града. Било към полунощ. Искал да мине напряко през старият път, който минава точно през тунела. Хората го били предупредили, но той не вярвал в селски легенди. Пуснал си слушалки и продължил. Още преди да влезе в тунела, забелязал, че въздухът изведнъж става влажен и студен. Светлината от фенера му бавно се разсейвала в мъгла, която сякаш не излизала отвън, а идва от самата земя. Влязал в тунела. Първите няколко метра тишина. После чул нещо, като стъпка зад него. Обърнал се, но нямало никой. Спрял музиката. И тогава го чул по-ясно. Плач. Женски, тих, като че ли някой, който се опитва да не бъде чут. Его! Извикал. Гласът не отговорил. Само се преместил напред, по-навътре в тунела. Алекс си казал, че сигурно някой се крие. Може би бездомник. Продължил, но колкото повече вървял, толкова по-бавно дишал. Стените започнали да изглеждат по-близо. В един момент светлината от фенера се плъзнала по нещо бяло. Стояла жена с мокра рокля, залепнала за тялото й. Гледала към него, без да мърда. В ръцете си държала нещо. Чадър, счупен наполовина. Добре ли сте? Опитал той. Тя не отговорила. Само направила крачка напред. Фенерът започнал да премигва. И точно когато я осветил напълно, Алекс забелязал, че очите й не отразяват светлината. Те били празни, мътни, като на човек, който е стоял под вода твърде дълго. После чул звук зад гърба си. Влак. Само че влакове там не минавали от десетилетия. Погледнал назад. Релсите вибрирали. Сякаш тежест минава по тях. Светлина в далечината. Грохот, който се приближава. Алекс хукнал да бяга. И когато излязъл от тунела, звукът изчезнал. Озовал се на празния път, целия в кал и прах. Когато се обърнал, нямало никой. Само чадър. Стар, изчупен на две, паднал на земята. Седмица по-късно приятелите му намерили телефона в раницата му. Последното видео било размазано, но ясно се чувал същия звук. Влакова сирена, следвана от женски глас. Не ме оставай пак! От тогава местните казват, че ако минеш през тунела след полунощ и чуеш плач, не спирай и не се обръщай. Тя не иска помощ, иска компания. Защото в онази нощ, преди 40 години, тя чакала същият влак и той никога не е дошъл.
В Люлин има един блок, който всички местни познават. Не защото е голям или нов, а защото винаги стои. Почти празен. Отдалеч изглежда като всички останали панелки. Сив бетон, стар асансьор, вход, който мирише на влага и боя. Но ако останеш пред него до по-тъмно, ще забележиш едно нещо. Само един от прозорците свети. И то винаги на 7-ият етаж. Апартамент 37. Преди около 10 години млада двойка, Мартин и Ана, решили да наемат жилище. Тък му се били преместили от провинцията. Парите били малко, а мястото било ефтино. Брокерката ги предупредила, че на предишните наематели не им вървяло. Но те приели това. На първо време всичко изглеждало нормално. Само че още първата седмица Ана забелязала нещо странно. Когато минавала покрай телевизора, изключен стар юност, с дебело стъкло, тя се виждала в отражението, но зад нея понякога проблясвало друго лице. Помислила, че е игра на светлината. На втората седмица телевизорът се включил сам посред нощ. Екранът светнал, но без звук. Само мъгла. После образ на малко момиче, стояло неподвижно, с дълга тъмна коса и кукла в ръка. Мартин ядосан дъпнал кабела от контакта. Телевизорът останал включен. На третата седмица съседите чули стъпки. Детски. Тичащи напред-назад. А в апартамента на Мартин и Ана нямало деца. Започнали да се карат. Ана твърдяла, че вижда момиче, което стои до прозореца и гледа към двора. Мартин и казал, че си въобразява. Докато една вечер, докато говорил нещо, паднало от полицата. Кукла. Малка порцеланова, с липсващо око. Нито двамата ние били виждали преди. На следващия ден Мартин решил да слезе, за да изхвърли старите неща. Докато минава през тясния коридор, чул детски смях и после песничка. Гласът идва от мазето. Вратата била открехната. Мартин влязал вътре с фенерчето на телефона си. Въгъла имала малка стара дървена кутия с изписано име. Лили, 1984 година. Вътре снимка на малко момиче с плитки и куклата, която намерили горе. Същата нощ, докато Мартин е заспивал, телевизорът отново светна. Само че този път нямало образ. Имало глас. Детски, монотонен, който повтарял едно и също. Не ми взимай нещата. Върни ги, върни ги. Но сутринта Мартин занесъл куклата обратно в мазето, но кутията вече я нямало. Дни по-късно не се е явил на работа. Съседката позвъняла на вратата. Никой не отворил. Вратата не била заключена. Апартаментът бил празен. Само телевизорът светил. А на екрана записано видео, като домашна касета от 180-те. В кадъра малкото момиче държи микрофон от играчката и се смее. На масата до него бележка с детски почерк. Аз живея тук. Не ме оставай сама. От тогава апартаментът е обявен за отдаване под наем поне 10 пъти. Никой не стои повече от месец. Плащат първия наем и се тръгват посред нощ. Съседите казват, че през зимата, когато е тихо, можеш да чуеш от 7-я етаж звука на телевизора, който прещраква сам. Каналите минават един след друг, докато спре на стар детски сериал. В отражението на екрана се вижда празната стая. Само че ако се загледаш по-внимателно, не е празна. Въгъла има малко момиче с плитки, което стои и те гледа.